Защо държа да започнем от идеята за това какво искаш да покажеш с твоя бизнес? Ако положиш основите, а не можеш да доизкараш остатъка от това, което искаш да направиш, това със сигурност не е добре за теб, за твоя имидж и за твоя бизнес. Ето защо предпочитам да съм от началото с бизнеса, от самата идея, от това, което имаме като замисъл за цялостната стратегия на бизнеса, до изграждането на дизайна, защото в него, ако идеята не е структурирана, самия дизайн е просто невъзможен да се изгради така, както по принцип би следвало да се направи. И в програмирането вече стигаме до крайния резултат, чрез който искаме да заговорим много директно и конкретно на нашите купувачи, какво всъщност те ще купят и дали това си струва за техния живот. Бизнесите, които не започват да градят още в началото, когато имат идеята за своя бизнес, са бизнеси, които губят. Все по-често виждам бизнеси, които са стартирали, започнали са нещо, започват да надграждат над това, което вече са изградили и идва едно но те не знаят защо всъщност го правят, как да го направят и как да не се отказват. Това мигновенно ни кара да си помислим за човека, който иска да се гради бизнес, но не сяда да пресметне това, което ще трябва да изгради и да похарчи. Като например, ако искаш да построиш къща, ще седнеш и ще пресметнеш дали имаш нужните разходи, с които да съградиш тази къща. За малкия бизнес много често разходите не са просто финанси. Те са време, усилия, които разбира се отразяват и в финансите. Затова аз съм човек, който ти спестявам време, усилия и финанси. Свържи се с мен и мога да ти разкажа как всъщност уебсайтовете държат фокуса на бизнесите.